Часът е 9 сутринта и започваме да строим Лава Бер корнера на Линшо концерта. Ти така ли строиш? Първо исках да тествам колко са удобни барбароните. Имаме и син, имаме и розов и сега тук трябва да построим цялата Лава Бер гора. Ма ти си експерт, да не би да си го строил и предишния път. Ще стои. Влизаме вътре, виждаме двата страхотни флага на Лава Бер. Те ще ни опътат към специалният Лава Бер фото корнер. И сега ще ви покажем как да си направите най-яките Лава Бер снимки. Вариант 1. Цъкаме на 0,5 камерата, разполагаме се удобно върху барбарона и хващаме абсолютно всички Лава Бер декори и се едно сме в Лава Бер света. Вариант номер 2. Молите някой приятел да ви снима и си правите супер як Лава Бер танц. Например. Това сглобяване малко ожадняк, затова си взимаме един Лава Бер с диня и малина. О, добре, готов съм, вече имам енергия. Давай, какво друго ще строим? Не забравяйте да направите супер яките Лава Бер снимки и да ни тагнете в социалните мрежи.